И хората се умножиха и развратиха по земята. Бог видя злото им и съжали, че ги е създал. Вижте какво стана след това. И рече Господ Бог на Ноя: влез ти и цялата ти челяд в ковчега, защото тебе видях праведен пред мене в тоя род. И от всеки чист добитък вземи по 7 от мъжки и женски пол, а от нечистия добитък по 2 от мъжки и женски пол. Тъй също и от птиците небесни по 7 от мъжки и женски пол, за да запазиш род за цялата земя. Защото след 7 дена аз ще изливам дъжд на земята 40 дена и 40 нощи и ще изтребя от земното лице всички същества, които съм създал. И Ной направи всичко, що му Господ Бог заповяда. Ной беше на 600 години, когато водният потоп дойде на земята. И поради водата от потопа влезе в ковчега Ной, синовете му, жена му и жените на синовете му. От чистия и нечистия добитък, от птиците и от всички влечуги по земята, влязоха при Ноя в ковчега по 2 от мъжки и женски пол, както Бог бе заповядал на Ноя. След 7 дена потопните води дойдоха на земята. В 600-та година от живота на Ноя, във втория месец, на 17-тия ден, в тоя ден се разинаха всички извори на голямата бездна и се отвориха окната небесни. И валя дъжд на земята 40 дена и 40 нощи. В същия тоя ден влезе в ковчега Ной и Сим, Хам и Яфет, синове Ноеви, и жената Ноева, и 3 жени на синовете му с тях, и всички зверове според рода им, и всякакъв добитък, и всички гадове, и всички птици и крилати, влязоха в ковчега по 2 от всяка плът, в която имаше жива душа. И които влязоха, мъжки и женски пол от всяка плът влязоха, както му беше заповядал Господ Бог. И Господ Бог затвори след него ковчега. Наводнението продължаваше 40 дена. Водата се умножи, поде ковчега и той се дигна над земята. Водата се усилваше и твърде се умножаваше, и ковчегът плуваше върху водата. И водата се усили твърде много, тъй че се покриха всички високи планини под цялото небе. Водата възлезе 15 лакти над тях, и всички планини се покриха. И се лиши от живот всяка плът, която се движеше по земята – птици, добитък, зверове, гадове и всички човеци. Всичко, що имаше дихание за живот в ноздрите си, умря. Изтреби се всичко, що съществуваше по лицето на земята. Остана само Ной и онова, което беше с него в ковчега. А водата се издигаше над земята 150 дена.